Да, влезте. Та врата, бе. Заповядайте. Добър ден. Добър ден. Вие ли сте психоложката на футболистите? Да. Мамо. Ма така като гледам, не ми приличаш много на психоложка. Ти футболист ли си? Мика! Ти не ми приличаш много на футболист, но заповядай. Настани се. Ешпата. Какво те води при мен? Какво ме води? Проблеми ме водят. Депресиран съм, от 30 минути не ми се пие. Разбира се, затова съм тук, за да ти помогна. Така. Заповядай, легни на диванчето, отпусни се, настани се, чувствай се като у дома си. Като у дома си? Мамо. Стой! Не чак като у дома си, моля те. Еш. Но заповядай, настани се удобно. Добре. Искаш ли нещо? Кафе, вода? Вода въобще не пия, кафето ме разлабва. Ако имаш някаква рекия, дай да удара една, че Виктория Бекъм ме чека на летището, че имам и аз отговорности. Легни. Да легна. По корем ли? Не, по гръб, ако може. Гръб, добре, той гръба не е много. Настани се, така добре да ли? е комфортно. Да ми е комфортно ли? Да. Мали ще се отпуща. Добре, така ли е? Как смяташ? Стабилно ли е състоянието ти? Не мога го сметна, ама по принцип съм стабилен като пръч на лед. Искаш ли да ми кажеш какви са приоритетите ти по Маслоу? По Маслоу? Да. Това не беше една пирамидата на Маслоу за мен е подредена така. Пиши. Записвам. В основата амандръсането на моята мумия. После яденето, посредата пиенето и на върха ми е мандръсането по принцип. Пиши, мандръсане. Имаш ли някакви травми от детството? Травми? Да. Не физически, психически. Имам и физически и психически. Първата травма беше като се родих си паднах на главата. Ма това не беше някаква много голема. Добре, ще запиша падане на глава. Да, от към темето. От към темето засегнат малкия мозък. Недоразвит голем. Да, ушни миди нямам. И спомням си, че когато бех 2 годишен, баща ми не даваше да пие рекия. Това е тормоз. Пиши, това ми е психическия. Значи имаш проблеми с баща ти. Какъв проблеми да имам, като от 20 години не съм го виждал? Какви проблеми мога да имам? Липсата на бащина фигура може би е проблемът. Защо не си го виждал толкова време? Той къде живее? Къде по бацо мала живееш? Къде па живее? А защо тогава не се виждате? Кога да се видим? Аз сутрин като ида от кръчмата, он баш тогава си тръгва. Застъпват ми се смените. Не сещаш? И аз съм дневна, това нощна. Къде го видя? Значи трябва да отделяш повече време, за да се виждате. Магия се вижда. Ма като гледам, не си обелила големета. Къде се виждаме с това пустиняк, Я на човек, дето съм убил от топките, не мога да го гледам в очите. Освен това, он баща ми е пустиняк и навързано куче леп не мога да даде. Он е пустиняк и пяница и като се напие, се търкаля като коза барабонка по наклон. Разбирам. Според мен, ти проявяваш типични признаци на несигурност и повтаряш едни и същи грешки. Верно, че повтарям. Я Виктория Бекъм я повтарям по 8 пъти на вечер. Удри. Така, виж са, психоложки доктор Кристи, не знам. Така и така съм тук. Моля, питам за един мой приятел, човек, нещо. Да, разбира се, че може. Моля, пазиш конфиденциалност. Всичко тук е напълно конфиденциално. Сега, какво ще кажеш те за това те? Всичко тук е ясно. Това е признак за дълбока интровертност, съчетана с нарцисизъм. Верно. Която в късните часове на нощта прерасва в автоеротизъм. Така. Вследствие на което от дългите часове гледане на филми за възрастни имаме възпаление на очната склера и оттам се е появило и зачервяването на очите. Затова кръвясал. Виж как гледа като кръмвол. Да, така е. Това е по-жесток от бостонски удосваж, бе. По цяла вечер души смока, знаеш. Това като го гледам, нали? Психично болен човек. Че сега ще ти покажа. Я дай това, че не мога да се прегам. Какво ще кажеш те за тази снимка? Това е психично разстройство, по-известно като кросдресинг. При него мъжете се преобличат в женски дрехи. На преден план изпъква женската идентичност. Значи носи си разбрахте. И имаме перманентно женско недоволство, от което страдат околните с липса на коледни бонуси. Мамо. Само искам да ти кажа, така като те слушам и те гледам, знаеш какво ми се иска? Да си извада червен картон за пипане на кожените ти гълба. Ще те помоля да се овладееш. Не мога. Ти, Гацо, какви техники за самоконтрол използваш? Ръкоделие. И много често прилагам метода на регресията. Като седята ми свири засада, направо го пращам на майке му на гости. Лика, нямам време, много ти благодаря. Колко ти дължа? 100 лева. Добре, ще дам още 100 лева, така като до Ники Михайлов да го убедиш да спре с футбола. Аре, чичи.
Добре, Всичко най-хубаво. Ще моля да пак. Разбира се, ще те очаквам. Добре, ма то не моли у нас да го направим този сеанс. Не, съжалявам, само тук. А що така би се объсвал козиняка? Тук не имам козина. Ами не мога да ти кажа, то от сега ли? То па верно, ти си психоложка, трябва да на козметика. Извинявай. Доктор. Да, ще дойда пак за нещо, да купа хлеб, нещо. Добре си дошъл. Айде, чао, ще ми дойдеш на гости. Не. Правилно. Тогава аз ще ти дойда, ще взема 3 кила реки и ще дойда. Чао, чичи. Чао. Всичко най-хубаво. Аре, чао, довиждане. Чао. Лека нощ, приятни сънища, мерси.